Секретарят на парламентарната група на БСП Кристиан Вигенин си позволи да обиди и наклевети лидера на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров. Легитимиралият украинската хунта политик публикува пост в социалните мрежи, в който нарича политик със стотици хиляди гласоподаватели и последователи лицемер и нечистоплътен. В своя пост Вигенин пише следното: няма по-лицемерно и нечистоплътно поведение от това на Волен Сидеров и Атака. Използват за тесно партийни цели симпатиите на хората към Русия, а в същото време отново гласуваха за правителството. Както е известно за зрителите на телевизия Алфа, Волен Сидеров почти всяка седмица дава изявления, в които казва, че санкциите срещу Русия трябва да бъдат премахнати. Също така, благодарение на него и Атака, от България не бяха изгонени руски дипломати след случая Скрипал. Депутатът от БСП Кристиан Вигенин пък е известен като върл русофоб. През 2014 година той легитимира с посещението си киевската хунта, която дойде на власт с кървав преврат. По това време помощник държавният секретар на САЩ Виктория Нюланд признава на пресконференция, че щатите са дали 5 милиарда евро в полза на хунтата за преврат срещу православието в Киев. Ние като обективна медия искахме да попитаме дали и Вигенин, като човек, който легитимира украинската хунта, се е облажил с част от милиардите на Нюланд. Господин Вигенин, здравейте. Вие взехте ли нещо от 5 милиарда, които Виктория Нюланд дари в Украина за антиправославния преврат? Да. Направихме и втори опит да говорим с Вигенин. Господин Вигенин, здравейте отново. Не ни отговорихте преди малко въпросите. Облажихте ли се от милиардите на Виктория Нюланд? Казах, че с вашата телевизия не разговаря. Днес отново сте лъгали в социалните мрежи, някакви неща сте писали постове, които не са верни. Опитахме още веднъж да получим отговор от Вигенин, но притеснението му от истината го накара дори да се тръгне от работа. Защо в социалната мрежа Фейсбук публикувате невярна информация? Всичко, което публикуваме, е вярно. Публикували сте невярна информация. Защо го правите? Вие сте народни представители, не трябва така. Вие одобрявате ли поведението на Кристиан Вигенин, който лъжи в социалните мрежи? Неистинността в действията на БСП е показател за политиката им в последните години и едва ли някой се учудва на действията на така наречените социалисти.